Аре, Митко Рела, един хубав качек за най-готините кумове от младоженците. Само са вип кумовете! И от Латини Крисура, само са кумовете! От Бочката и Румяна, само са кума! И за кумичката! От Ручи и Сиси, само са кумовете! От Ангел Соня, само за вип кумовете, за неговото браче за Славчо. И от кумата за най-красивата, за Враческа. Йола! Красивата булка! И от сватовете специално, от вас гидита, само за вип кумовете! И за младоженците! И от вас ги варианта, за вип кумовете! Най-прекрасните кумове! И от Ангел и Габи, само са вип кумовете! Франческа специално! И пожелание на комата! Прошаме една кабасурна! Айде, Фейсбук! Айде, комичке!
само са европейските кумове, само до женците. 500 лева кумове ни продължават. Само за най-красивата, това е Франческа! И за кумовете! 600 лева! Семейство 1500 лева, от тях толкова, от Господ повече. Живи и здрави! What?
своите сватове, сватбарите да са живи и здрави, за най-красивите младоженци, за кумовете и за всички приятели и гости. Митко, един бавен, тежък кючек за родителите на булката. Стефи, за Баде Васко шампиона и за най-красивата Зарита, специално и за младото семейство. Яша, от кумовете за Васко и Зарита да са живи и здрави. За Васко и за Рита да са живи и здрави и за най-хубавите младоженци, разбира се. От родителите на булката, от Васко и Рита, за най-красивите младоженци, за сватовете, кумовете и за всички приятели и гости! Соло, соло! От батко ми Захари и от кака Наталия поздравяват Васко и Рита, разбира се, да са живи и здрави и младото семейство. Яша! За Васко и за Рита и за най-красивите младоженци. Хайде! За Васко и за Рита да са живи и здрави. Айде, шукарка, че. We'll be right back.
работите и тука за Рита. Само за Рита. Само за Рита. Ай за вас, добре. Сватбарите специално за своите сватове, за Васко и за Рита, за малото семейство и за Роби специално, за братчето на булката, да живи здрав, за най-готиния. Родителите на булката подаряват на малото семейство една кухня с кухненско обзавеждане, един спален ъгъл, а корекция холен, и една трапезария, аплодисменти, на обща стойност 11 000 лева. И 1500 лева за сватовете. Да са живи и здрави родителите на булката. Браво! От булката за най-добрите родители. Да са живи и здрави. Сега ще помолим всички гости да си останат по местата. Ще се минава за поздрави. Бавна мелодия, колеги. Ако някъде някой иска поздрав, ще направим. Умоляваме гостите да си останат по местата, булката минава за поздрави.
По-тихо, колеги. От пастора и пасторката 250 лева. Да са живи и здрави младоженци. Благодаря, колеги. Ангел и Веса от Германия подаряват 150 лева на малото семейство. Да са живи и здрави. Стоянче и Соня от Германия 200 лева. Живи и здрави. Пошел манги китаро, мово ги тарайтано, обашали бетере салджиолат, те марено на кереву дарис, кетка шуна в мансарги на баба, джанава кетка до анава. Кетка мой, кетка шуна лигини, сарка правьо, емо вило, ола кере, чумядар, катакьо, кетаракьо. Окам дипе манги паста, кадживьо, мовоги, кадживьо. Кетка мелой, кетка шуне лигиди, сака правьо, емо вило. Ола кере чумядар, катакьо, кеткаракьо. Окам дипе манги паста, кадживьо, мовоги, кадживьо.
Емилия и Ради поздравяват най-красивите младъженци. Сватбарите да са живи и здрави. Ели хубав кючек, Митко. Айде! Семейство живи и здрави. Поздрав! От Еми и Анелия специално за сватбарите, за кумовете, за малото семейство. Айде, Митко, шкаркия, чеки. Семейство. От Васко и Валя за малото семейство, за сватбарите да са живи и здрави и подаряват 150 лева. От Мария и Ради за най-готвените сватбари за малото семейство 150 лева. От Силвия и от Иван 150 лева. От Емилия и Любчо 200 лева. От Мага и Митко 150. От Наталия 100 лева. От Евгений и Силва 150. Методи и Сузана 150. Живи и здрави! Аз много години не
От Идеи Тунка специално подаряват 200 лева и поздравяват сватбарите и малото семейство. От Биляна и Митко 200 лева. Соня и Монката за малото семейство и за сватбарите. Една пара за оркестъра. Най-хубавия качек, Митко. Хайде! От Соня и Монката за най-красивите младоженци и за сватбарите. И за кумовете! И за най-красивата булка! И за братчето на булката Яша Роби. Още една пара поздрава за братчето на булката, за Роби и за най-красивата булка. Монката поздравява най-красивите си дъщери да са живи и здрави. Монка, така и на техните слаби, Монка, живи и здрави. От сватбарите за Чичо, Монката и за Леля Соня да са живи и здрави. We'll be right back.
Тели Гошката, за Монката и неговото семейство специално. Ергена за Роми. И за Ергена Георги. И мучето. Ергените. Лева от Чичо Монката и неговото семейство, живи и здрави. Айде, който е наред. Танче и Кире подаряват 200 лева. Живи и здрави! От шефа Стефан и от шефката Валя 200 лева! Питко, пошел ли бързо? От Ванчо и Даниела 150 лева. Лица 150 лева.
наричат Вулката и младоженика да заповяна тука. И така, да видим Чичо Юли и неговото семейство, какво ще подарят на малото семейство. От Чичо Юли и неговото семейство за най-красивите младоженци и за сватбарите да са живи и здрави. 200 лева!
неговото семейство подариха 1000 лева. На малото семейство да са живи и здрави. И изпълнено обещанието, вече книжката е в наличност. Браво, браво. Със здраве. Най-малкият брат Наско и неговата съпруга Мариана. Веска и Наско подариха 150 лева. Айде, Митко, хубав кичек, брат ми. От най-малкият брат специално, от Наско и от Мариана. Мария за най-красивата принцеса. Стоянчо поздравява най-красивата принцеса Мария, да е жива и здрава. Хайде! Браво! 500 лева от Наско и от Мариана да са живи и здрави младоженците. Така, цялото облекло на булката е от баба Нуша. На стойност 2500, нека да бъде живи и здрава баба Нуша.
наричат гостите от Кристиан Дилдо, заповяда тук на дансинга. Бабата Нуша даде на Булката цялото облекло, рокля, всички принадлежности на Булката. Това е от бабата Нуша. Жива и здрава да е! За най-красивото мано семейство, за кумовете, за сватбарите и за всички уважаеми гости, приятели, Паро!
лева, нека да бъде жива и здрава. И 150 от Стефка. Стефки Мартин, 150 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Ян съм Митко Нила. Със следващите даруващи. И така, поздрав специално от Вълчето, от Стефчо специално за най-красивите младоженци, за кумовете, за сватбарите, за своите две дъщерички, които се намират в Германия, и своите две внучета, нека да бъдат живи и здрави. И за всички гости, без изключение. Включително племеничките и племениците, нека да бъдат си ви здрави. 200 евро от читато, от Стефан специално. И парички специално за музика. Кечех Митко Рела. За най-красивите мадоженци, hey! За кумовете, за субарите, за всички мъжеми, гости, приятели. И аз съм и за своите дъщерички. Сау, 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 сау. Поздравите за специално отдаде Степчо за своите дъщерички, които се намират в Германия, нека да бъдат живи и здрави. И за своите внучета, и за всички уважаеми гости, без изключение. Специално за Стефан, нека да бъде жив и здрав. Ян Самит Корела! Специално
за най-красивите младоженци, нека да бъдат живи и здрави, за кумовете и за най-щастливите родители, за сватбарите специално, нека да бъдат живи и здрави, и за своите дъщерички, които се намират в Германия, и за внуците специално, и за всички уважаеми гости, без изключение! Поздравите са специално от Вуйчото, от Стефан! Я съм Мит Корила! Чичо. За най-добрия Вуйчо, за Вуйчо Стефан специално, и аз съм Мит Корела. Вуйчото Стефан, нека да бъде жив и здрав. Бъди жив и здрав, батко.
И така поздравите са специално от Фусини и Таньо. Чичото. За най-красивото маро семейство. Комовете с отбарите. За зеци. И за дъщеричката си. И за всички уважаеми гости. Так ти по желание. Так ти по так ти. Так ти по так ти. Так ти по так ти. Нека да бъдат живи и здрави, от тях толкова Господ повече. От Катя и Методи 100 лева, нека да бъдат живи и здрави. 150. Я съм Мит Корена! Пристига парички специално от Ангел и Габриела за сълбарите специално за Рити и за Васко, нека да бъдат живи и здрави и за кумовете от Ангел Чушката. От Ангел и Габриела 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. Дайте някаква мелодичка, момчета. Мъжка и Васко 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. Васки Соня 200 лева. И така, соло. Васки Миглена поздравяват. Рити Васко
Саши и Раня и всички уважаеми гости. Пожелание Кабазурна. И кака Миглена, 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. От Славчи Деси, 150 лева. От Славчи Деси, 150 лева. Сашо. И така, от Григан и Сашо, за сватбарите, специално за кумовете и за най-красивото младо семейство, за най-красивите младоженци, нека да бъдат живи и здрави. И така, поздравите са специално от Бате Васки Кака Майя. За сватбарите специално. Най-вече за Бате Сотири и Нери специално.
хора, ханоки от чеки. А също, бате Васко и кака Майя подариха на най-красивото мало семейство 150 лева. Нека да бъдат живи и здрави. И аз съм Вик Корела. Кирчо и Женя, 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. От Капка, Илиан, 150 лева, нека да бъдат живи и здрави. Така, бабата и дедото взеха, подариха халките на най-красивото мано семейство, 10 грама, нека да бъдат живи и здрави. На стойност 1200 лева. Една мелодия му чета така, тихичко. Лулар. Диана и Песо, 150 лева. Оркестра. Ако обичат приятелите да заповядат тук на дансинга, един яки отчек по желание. От брата на Сонбаргът и от снахата 400 лева.
бяха 200 лева. Младежите да се повярват тука на дансинга. Айде, младежите! От сестричката, от Делка, за нейната сестричка със съдбарката да е жив и здрава, за най-красивите младушенци и подарява 200 лева да са живи и здрави. Айде всички младежи да се обявяват тук на дансинга. Така, поздравите са от младоженека с всички негови приятели, без изключение, за всички младежи. Айде, брат, при... Айде, приятел, ще изпе една песничка за младежите. Сол минор. Aman, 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 aman.
слаби се ме пране се, аман, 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 ме пеня кен, и Моника кен, некој ритъм на Наско Блек. Yeah.
Марио, за Марио най-големия шампион в квартал Бишма, за милионера Марио, скрития милионер. Агаярат ромален ме пия в талава, съобчаше съобаше с кафара. Така един поздрав от Булката само за Наско. Наско Франки. Люби и Валето да се обявяват тука. От Франки и Нацко са младошенците да са живи и здрави, за тяхните родители. И Марио и Анетка, и Девит и Гери. И Стиви да дойде. Аре, Стиви! Аре, един албански гачек по желание на младежите.
компания. Айде! За Наско и за всички младежи! Чека продължава. Айде, Фейсбук!
Един поздрав специално от Ели и Демчо. Поздравяват малото семейство, тяхните родители, кумовете и всички гости. Един албански гъчек, пожелание. Още даряващи да забовяра тука. Thank you.
Ръководство! Приятели, нека да бъдат живи и здрави. И за Луси от комата, я Шамид Корела. За VIP кумовете специално, за най-ягата кума, специално за кумата и за кума специално. Я съм Горела.
за Витко моментен специално. Я съм Витко Рела.